Здравейте, здравейте, пичове, в едно видео, което от доста време съм го замислил да го направя, но сега не го правя и е различно от това по принцип, на което правиме. Това е едно малко, аз не знам дали точно да го нарека туториал или как да го нарека, но то не е туториал, защото просто ще направим едно видео, в което ви показвам как аз лично си почиствам клавиатурата и как да си почистите клавиатурата, ако имате така механична клавиатура, която може да и махате копчетата, защото има такива, които не могат да им се махат, всъщност да, тези, които са мембранните. За мен лично това е супер важно, защото клавиатурата е едно от нещата, които виждам най-често. В смисъл, най-често си я гледам нея, т.е. даже и мишката не я гледам толкова много под ръката ми, така че това е нещо, което погледа ми пада на него най-често и много лично мене ме дразни, когато не е чисто. Като цяло си я чиста поне веднъж на няколко месеца. Сега в случая, тъй като вече си смених клавиатурата с новата клавиатура, която е Rocatsu Aura FX, реших да ви покажа на старата клавиатура, която не съм я чистил от доста време, колко много неща са се натлачили. Даже не знам дали може да се види на камерата, може би от светлината много не може да се види, но е супер прашна, гадна и затлачена. Но сега ще ви покажа лично моят метод, който според мен е най-добър. Много хора си забърсват ето тук, където могат, забърсват си копчетата. За мен лично е по-добре веднъж на някакви месеца да правите основно почистване, отколкото само да забърсвате тук тия неща, защото тук отдолу става един страшен мазаляк, който мене лично въобще не ме кефи. Даже в началото и аз тук не си вадех копчетата, си почиствах само отгоре. Един път като извадих отдолу, беше да не ви казвам. И другото, което е отдолу, ако се затлачват някакви неща между копчетата, може да ви пречи на хубавото натискане на копчета, което ви влияе на гейминга. Така че, лично аз си махам всяко едно копче едно по едно. Но, нали, след като ги изчиста, даже всъщност да ви покажа какво съм си подготвил, имам си две парцалчета. Ето тези две парцалчета, които си ги ползвам за копчетата и за клавиатурата. Подготвил съм си и такива за уши клечки, защото ще ми трябват за тези улиите тук, където не мога да вкарам с това с парцалчето. И имам си и един препарат за почистване на стъкла, е специално този препарат, но може да ползвате абсолютно всеки един препарат, който искате вие. Така, това са необходимите неща, които аз лично ползвам и взимам си едно парцалченце. Не ползвам някакви специални почистващи материали, пък за клавиатури, пък за не знам си какво. Съвсем обикновено не ви трябва нищо повече. Свъквам си парцалченцето, така хубаво. Тъй като с тази част тук ще търкаме копченцата и всяко копченце, така, едно по едно копченцата си ги махам и ги забърсвам хубаво, защото най-много отстрани в копчетата се натлачват неща и ги нареждате. Чакай сега да видим, обаче тук може би отгоре, тук кабела малко ми пречи. И ги нареждам както са на клавиатурата, т.е. Escape, F1 и всяко следващо копче, което го махам, го подреждам в тази му така форма, в която се седи на клавиатурата, да не объркате някой копче, да не му объркате местото. Нали, ако сте запознати с клавиатурите, няма как да объркате местото, но сега има всякакви случаи, може пък на някоя клавиатура нормалните копчета, при някой копче да не е на нормалното му място, защото има малко по-странни клавиатури, така че аз лично обичам да си ги нареждам едно по едно, както ги вада. И де-факто, също така има някои от механичните клавиатури имат едни като щипки или как се казват, не знам, в които защипвате и вадите копчето. Де-факто те помагат много. Даже аз имам такова, ето това копче, аз може би трябваше да ви покажа някое копче, което е много гнясано отстрани. Защото има някои копчета, особено ако си ядете на компютъра,
или ако правите някакви неща около компютъра, нали, и пръстите ви са мазни, гадни или каквото и да било, много се стича от страни на копчетата, където не мога да фанете да зачистите и много гадно се получава. Даже сега се сетих, че аз имам едно от тези щипки за клавиатури, да ви покажа колко е по-лесно. Ето тук си имам един Razer Kit за сменяне. Той е метални K-Caps, такива капачки, човек съм да откъде се отваря, защото тук се отваряш. В метална кутийка има ето тези копчета R за зареждане, Q, W и ASD. Ето това са 6-7 копчета има с метални, които може да си ги замените на клавиатурата. И има ето това нещо, което ви казвам. Ключенце. Щипка, която ви помага, ето сега ще ви покажа, само штраката е така. Оп, вадите и изваждате копчето. Така че това де-факто много помага особено за ето тези вътрешните, които са много близки една до друга. F-овете имат разстояние отстрани, отгоре, отдолу и по-могат да се фанат с пръсти. Но някои механични клавиатури са доста добре така захванати копчетата. И де-факто, ако ето тук искате сега да извадите ето това, нали, вие ще се извадили тия, обаче пак само от тази страна има по-голям шанс да се счупи. Така че това е идеално, виж, с една ръка даже го правиме. Човек да видя, искам да ви покажа някакво копче, което така не изглежда супер много мръсно, но като го извадите и отстрани от това е направо мазало. Така че това е. Единственото, което ви остава, ще ги извада така. Единственото, което ви остава е едно по едно да ги зачистите и после даже ще покажем след като ги зачистиме. Ще покажем и как да зачистиме клавиатурата отдолу самата основа. Се видим след малко, като ги изчистя всичките копчета. Ето, че вече сме извадили всичките копчета, наредили сме ги горе в някакъв ред. Сега на вас мога да не ви изглеждат много подредени, но после ще ги върнем. Това е първи ред, втори ред, трети ред, четвърти ред, пети ред и шести ред. Все пак има картинки в интернет на най-вероятно на вашата клавиатура, така че дори да объркате някои от копчетата, винаги може да влезете, да погледнете някаква картинка на клавиатурата ви и да си видите дали не сте объркали някое копче. След като махнете всичките копчета, ще видите, че ще се появят една утвърдителна маса баклук отдолу, която не я виждате, когато копчета са тук и ви глеждат, че клавиатурата ви е що горе чиста, защото вие се забърсвате тук отдолу, забърсвате си тук от тук, отстрани колкото можете и това, но отдолу под копчетата е един гаден мазаляк. Даже не знам дали може да се види хубаво на камерата, колко е мръсна. Но ще я покажа. Особено ако имате брада като мене, проблемът е още по-голям, защото е пълно с космаци. Под пълно имам предвид, буквално има половин брада косми тук. Сега, имате няколко варианта. Аз по принципно си чиста, нали, когато си го правя, когато не правя видео, си чиста с компресора. Аз с компресора си чиста и компютъра, чиста си клавиатурата, фащам си компресора, занасям си я там, само че сега трябва да нося камерата до компресората такова. Но по принципно, разбира се, повечето хора нямат компресор, затова ще покажа как да се почисти без компресор. Ползвате си устата за компресор, общо взето, и издухвате големите боклуци, които така са като косми и такива неща, които, нали, са летящи, не са прах, нещо, което се е попило по клавиатурата, за него ще ни трябва парцал. Но човек, че то папара върху копчето. Ударите едно така приятно духане.
да паднат по-едрите и лесно махащи се боклуци, които са като пръхчици, космаци и така нататък, както казах. Тук става мазало. Разбира се. После трябва да пуснете една пръхосмокачка в къщи. Така, разкарали сме по-голямата част от големите боклуци. Фащаме едно друго парцалче. По принцип аз с две парцалчета ползвам, защото честно да ви кажа, това са много копчета и всяко едно копче, като го затъркате, особено ако са много мръсни, парцала ви за копчетата става много гаден. Даже на копчета, които не изглеждат мръсни, защото са черни, отгоре като търкате и виждате как пада кир, защото то, нали, мисля, човешките пръсти са мръсни постоянно, независимо дали сте яли или не, дори да излезете отвънка, трябва да се миете нон-стоп. Нали? Ако някой не се измиете и пивате, такова е страшно мазаляк по копчета, така че човешките пръсти са мръсни и дори да не се вижда на копчето, то се затлачва. Така че първият парцал, който ползвам, е така стабилно мръсен. Затова фащаме втори парцал и почваме да си търкаме, където имаме достъп така за парцал. Разбира се, трябва да внимаваме да не изпобутаме наредените копчета отгоре. Така хубаво трябва да... И да, казах да внимаваме да не избутаме копчетата и в този момент ги бутам. Даже може би трябва да дръпна клавиатурата, една идея по-надолу. Така. По принцип това го правя на друго място, както казах. Само че сега всичко трябва да се направи тук на масата, така че нямам много място за мърдане. Колкото е голяма масата, толкова. Като търкате и подухвате от време на време да махате, защото като махате боклуците и така те оставят по клавиатурата. Чакай, че тук е сухо нещо. Почнах с сухото да го бръкна това. Трябва хубаво. Аз лично не се притеснявам, че нещо може да се намокри. Сега не знам, нали, какви са вашите клавиатури, но по принципно механичните клавиатури като цяло няма проблем да ги навлажимте, не да ги мокрите. Тоест, примерно сега тук, където е платката на спейса, това е единствено така по-открито място, тук се вижда в дупката, нали, спейса, трябва да се внимава дали да не пръскате тук отгоре или да не е прекалено мокро. Ето тук тези по-големите места, защо много малко намокри. Обилно намокрете, няма проблеми. Както казах, само гледайте където на клавиатурата, ако имате отворени, примерно тук няма нищо отворено около копчетата. Нали, много трудно може тук да влезе между тях, но ето тук на спейса внимавайте. След като сте достатъчно доволни от почистването, разбира се, чистите си докато на вас не ви хареса, не мога да махнете всяко едно тук мъничко петънце и някакви дребни пръхчици, нали? Но поне се изчиства на 90%. Достатъчно добре, нали, за да не ви... тия работи даже отдолу под копчетата не ги виждате. Ви е важното копчетата да ги чистите перфектно. Идва най-лесната част, а тя е да поставим копчетата обратно, което е супер лесно. Буквално някъде около половин час ви отнема почистването на клавиатурата, което не е малко, но ако държите да си чистите сетъпа, периферията, компютъра и не искате да изглежда, нали, да ви е гадно и да ви е приятно всъщност, защото аз прекарвам супер много часове, така че аз искам бюрото ми да е чисто, системата да ми е чиста, всичко да ми е чисто, да ми е приятно. Ако искате, веднъж на
няколко месеца, на месец, на два, зависи нали, колко бързо ви се намазва клавиатурата, вече зависи от къде се намирате. Така че, мисля, че да отделите половин час веднъж на месец или два не е някакво голям така, проблем. То реално 15 на 20 минути ви трябва за почистването на копчетата и махането на копчетата. Това според мен е така отнемащата. Последно е спейса. И ето, че след половин час отделено време на вашата скъпоценна механична клавиатура, тя изглежда като нова. И е много по-приятно, много по-хубаво да си цъкате с нея. Така че надявам се този така туториал показване как да си почистите механичната клавиатура, да си свалите копчетата, да си изчистите покрай тях и да си ги сложите ви е било полезно и ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте едно палче нагоре, пичове, и оставете някакъв коментар отдолу да кажете вие дали си почиствате клавиатурата, компютъра или не отделяте много грижи. Защото така, според едно проучване в Масачузетския университет имате по-голям шанс с мацките, ако са ви чисти клавиатурата, вишките и компютъра. Това беше абсолютно, си го измислих, няма такова нещо, така че не ме слушайте. Желая ви приятен ден, до следващото видео, когато ще направим нещо друго интересно, надявам се да ви е харесало. Чао, момци, изнасям се!